края на лагера в Турция разговаряме с старшия треньор на тима Николай Киров. Господин Киров, последна контрола днес, един на един срещу Инголец. Първо впечатленията ви от този матч? Добра динамична контрола, особено през първата част. Доста агресивен двубой, какъвто и аз желая да бъдат по принцип контролите. Беше важно на нас от гледна точка на това да видим новите две момчета на какво ниво са чисто игрово. Видях, че са в добър, приличен игрови ритъм и са готови веднага да помогнат на отбора, което е важно за нас. През втората част вече така и мисля, че умората настъпи в доста от нашите състезатели, тъй като им се наложи на доста хора в тези пет контроли да вземат така около 80-90 минути участие в тях и няма как да няма и леко умора, но като цяло съм доволен от контролата. Метеорологичните условия повлияха ли на качеството на играта или, както се казва, това бе такова за двата отбора? Не, няма как да ни повлияе, доста трудно, доста рязка промяна в температурата, доста сериозен. Мисля, че беше важно и да не се получат травми в двубоя, за радост няма и такива, затова че не мисля, че от кой знае какво значение бяха и тези метеорологични условия. Споменахте за двамата нови играчи и какво сте искали от тях. Първите ви впечатления като цяло и доволен ли сте, че все пак успяха да дойдат преди тръгването на отбора за България? Така както се казва, по едно време бяхте изгубил надежда. И важно беше да дойдат по-рано, за да може да изиграят тази контрола. Първо, за да може да се запознаем с тяхните качества, чисто първично, разбира се. Те първо ще ги опознаваме още по-добре, а и те ще вникнат върху нашите изисквания, каквито имаме за водене на играта. Днеска бяха така по-освободени като задачи, тъй като не познават нито своите съотборници, нито изискванията, които имаме за водене на играта, но беше важно да изиграят тази контрола, за да се запознаем с тях. За съжаление, обаче, днес отново други хора пропуснаха двубоя. За всички пет мача не разполагахте нито веднъж с пълен набор от футболисти. На какво се дължи това според вас? Не, това са нормални неща. Винаги около 3-4 човека получават травми в един така подготвителен лагер. Проблема при нас е, че бяхме доста малко като група и 3-4 са доста голяма част от състава. Винаги се очакват такива леки травми, хубаво, че са леки. Надявам се в последната ни контрола, която е в петък, вече всички да са на линия. Ще има ли нови хора в България, които да ни очакват? И надявам се, водят се преговори. Надявам се да се присъединят още нови състезатели, и за да може да направим конкуренцията на абсолютно всеки един пост еднакво. Това ще бъде най-важно за вас, да има конкуренция на всеки пост? Да, това е важно, така защото годи, ако на 100% се изпълни това, което сме замислили, мисля, че на всеки един пост има по двама човека, които да водят конкуренция по време на първенството и който е в по-добро състояние да взима участие в мачовете. Ясно е, че за толкова кратко време отбора няма как да се обиграе, както се казва, почти изцяло нов състав. Оптимист ли сте обаче? Вижда се в тези контролни срещи, във всяка една нова контрола стояхме все по-добре и по-добре. Все повече започваха да се изпълняват изискванията, които имаме на водене на играта, което е добре. Разбира се, това трябва да продължи като положителен аспект и в официалните двубои. И накрая, генералната ви оценка за този лагер в Турция, утре отбора се прибира в България. И в петък е последната контролна среща, както и казахте ви. Добър лагер. Лошото беше, че не можахме да проведем повече тренировъчни занимания, защото трябваше да се дава почивка на състезателите след контролните срещи, полудни почивка, защото нямаше как да издържат в всичките тези пет двубоя, затова, че направихме компромис с някакво тренировъчни занимания, но мисля, че няма да е фатално. Чисто като физика, мисля, че с изиграването на тези двубои, така голяма част от състава вече физически е готов. Благодарим.